Интересно как най-големите читатели на морал и семейни ценности винаги са богатите. Те винаги ви разправят една драматична история, как са тръгнали от нулата, не са имали нищо, стотинка, идват от бедно семейство, което не винаги е така. 95% от случаите идват от богати семейства. Но това няма да ви го кажат. Как са работили на 5-6 работи, за да успеят, учили са, ходили са на вебинарчета, на семинарчета, как да преуспеят, създали са бизнес империя, купища пари, богатства, милиони с къртовски труд. И когато вече са стигнали на върха на пирамидата, разбили са матрицата, то виж ти, те са разбрали, че всъщност богатството не е най-важното. Врели не кипели глупости. Само това мога да кажа. Защо? Защото, както казах и пред малко, 95% от тях всъщност идват от богати семейства. Богатите никога няма да разберат какво е удоволствието да пътуваш в метрото без билет и да се надяваш да не те хванат. Те няма да разберат и удоволствието да работиш 12-часова смяна, да учиш едновременно висшето си образование, да плащаш квартира, наем, сметки, ток и когато красивата ти млада приятелка ти каже искам да идем еди си къде, искам да направим еди си какво, ти да й кажеш не можем, нямаме пари. Това е положението на средностатистическия българин, както обичам да го наричам. Богатите да не мислят толкова нас, простолюдието, защото ние не можем да почиваме така, както могат да почиват те, не можем да пътуваме така, както пътуват те, а можем да страдаме така, както няма да страдат те. И това, което истински е важното е ние да не се вслушваме в техните кухи, празни с съдържание и смисъл съвети, а да мислим над истински важното, наистина семейството, патриархалните, семейни, християнски ценности, такива каквито трябва да са. И да се научим, че успеха идва с много труд, много постоянство и семейна вътрешна подкрепа. Защото когато целта ти е само единствено материалното, ти ставаш празен човек, ставаш човек, който е изпразнен от всякакво съдържание, кух, самотен, саможив. Това е истината. Благодаря.